Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Връщам се отново към Гран При на Великобритания. Въпрос на Константин Димитров, който търси коментар относно поведението на Луис Хамилтън след състезанието в Великобритания, начина по който той отказа да разговаря с Мартин Брандъл, след това обясни, че бил много уморен и така нататък. Крайна сметка коментари на самия инцидент с Кими Райконен и гледна точка към всички тези въпроси. Да, в общи линии смятам, че онова, което се случи в Гран При на Великобритания, по-скоро след състезанието, беше малко изненадващо, тъй като акцента изведнъж падна върху инцидента между Луис Хамилтън и Кими Райконен и той бе поставен там от Луис, след това от Джеймс Алисън, от Тото Волф. За мен беше малко странно, че не се коментираха наистина други елементи от състезанието, примерно старта, който Луис направи или, как да кажа, скоростта, която имаха с единия тип гуми, с другия тип гуми, избора на стратегическо решение да останат с медиум тогава, когато техните преки съперници от Ферари, от Red Bull смениха и сложиха новите си комплекти софт. Защо нямаха нов софт? Защо бяха избрали предварително една така различна стратегия? Имаше много, много по, как да кажа, състезателни теми от онова, което попадна в центъра на вниманието. Иначе за поведението на Луис, аз мисля, че казах още по телевизията, по никакъв начин не е добре за спорта, когато един шампион от неговия калибър по такъв начин реагира тогава, когато в крайна сметка е загубил състезание, което да, би трябвало да спечели, принадлежало му е, той усещал, че публиката му дава допълнителна енергия и така нататък, но реакцията му съвсем не беше коректна и по отношение на Кими. Трябваше да се наложи на следващия ден в Инстаграм да заяви, че това е класически състезателен инцидент, че той приема извинението на Кими. В крайна сметка, наистина поставянето на акцента върху самата катастрофа, след това обяснението, че той е свалил 3 кг в хода на състезанието, е вярно, но в крайна сметка той и не можеше да си намери място в залата преди да излезат на подиума, което съвсем не даваше някакви признаци за някаква загуба на енергия. Така че по такъв начин реагира, който показва, че наистина адреналина е свръх много точно в тези последни обиколки. Те имаха вече една голяма битка с Ферари, с преварването на Ботас и така нататък, но връщайки се на конкретните събития, си мисля, че е много по-важно и за Мерцедес, и за Луис Хамилтън, но тук насетне да направят конкретния анализ, примерно на това, защо и във Франция, защо и в Великобритания той не стартира по възможно най-добрия начин, какво трябва да се подобри. Ботас направи по-добър старт от него, Ферари направиха по-добри стартове от него. По какъв начин трябва да се реагира в развитието на колата, за да не бъдат така губени позиции, които принадлежаха на Мерцедес в последните години. Примерно писта като Силверстоун бе запазена територия за тях, значи трябва да се направят следващите стъпки в развитието. Не, че това, което се прави до момента, не е изключително позитивно. Новия аеродинамичен пакет в Австрия, който използваха и в Силверстоун, в крайна сметка дава добри резултати, но битката ще бъде много интересна и дори тези коментари за това, че отбор трябва да се събуди, които той направи в Канада, след това Тото Волф, всичко това говори за едно допълнително напрежение, на което просто не трябва да се подава нито Луис, нито който иде от хората в Мерцедес. Да, при положение, че в последните години в крайна сметка си доминирал тотално, може би е по-трудно сега да приемеш, че отново трябва да се бориш изключително агресивно, но такава е реалността. Благодаря за въпросите на Константин Димитров. Ще бъдем отново заедно скоро.